Родопите – една от най-старите планини не само на Балканите, но и в цяла Европа. Тук времето сякаш тече по друг начин. По-бавно, по-меко, като че ли самата природа пази своите тайни от хиляди години. Мъглите, които се стелят над върховете, приличат на вуал, скриващ мистериите на това място. Още от древността хората са вярвали, че Родопите са планина със специална сила. Траките ги смятали за свещена земя, където се намират порталите към отвъдното. Те издигнали своите светилища високо сред скалите, вярвайки, че по-близко до небето ще чуят гласа на боговете. Не е случайно, че и днес мнозина усещат в Родопите особена енергия. Тя не се вижда и не се докосва, но когато стъпиш тук, започваш да я чувстваш в тишината на горите, в песните на птиците, в ехото между скалите. Това е планина, която те кара да се връщаш отново и отново, защото имаш чувството, че всеки път откриваш нещо ново и същевременно много древно. В днешния епизод тръгваме към Родопите, за да посетим 3 от най-интересните и мистични места в тази планина. Здравейте, приятели! Днес давам старт на моята нова поредица Мистериите на Родопите. Зад мен се намира Бачковския манастир, който е един от основните символи на Родопите. Но преди да започнем това видео, абонирайте се за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно, както и през цялата есен ви очакват интересни видеа от България. Бачковският манастир е едно от най-магичните и обичани места в Родопите. Основан през 11 век от грузински монаси, той е преживял векове на история, бури и промени и въпреки това е успял да запази своята духовна сила и атмосфера на спокойствие. Манастирът не е просто камъни и сгради. Той е жив организъм, който носи историята и енергията на хилядолетия, преплетени с вяра и молитви. Величествените му стени и изящните стенописи ни връщат назад във времето. Всяка икона, всяка картина носи послание за надежда, за защита, за светлина в тъмнината. Монасите, които са живеели тук, са рисували с вяра, вярвайки, че всяка дума и всяка образност има сила. Дори днес, когато гледаш тези стенописи, можеш да усетиш вниманието и предаността, вложени във всеки детайл. Манастирът е известен и със своята чудотворна икона на Света Богородица. Хора от всички краища на България идват тук с надежда и вяра, търсейки лек за тялото и утеха за душата. Много от посетителите разказват за усещане на лекота и странна вътрешна топлина, която обгръща сърцето им, докато стоят пред иконата. Има нещо почти невидимо, но много осезаемо. Нещо, което кара човек да се замисли за миналото и за силата на вярата. Разхождайки се из двора, усещаш тишината, която не е просто отсъствие на шум. Тя е особена, говори чрез камъните, през дърветата, през старите църковни сгради. Легендите разказват за тайни кътчета и проходи, където монасите са се осамотявали, за да търсят отговори на въпроси, които човешкото око не може да види. Много посетители споделят, че понякога усещат присъствие, леко и почти невидимо, но достатъчно, за да те накара да спреш и да се вслушаш в тишината. Когато погледнеш манастира от високо, усещането е още по-силно. Всичко изглежда като оазис, сякаш времето тук се движи по различен ритъм. Зеленината на Родопите обгръщаща сгради, двор и църкви, а светлината, която пада върху старите камъни, разкриват текстури и детайли, които са пазили тайните на поколения. Всеки ъгъл в Бачковския манастир разказва история,
От каменните колони до свещите, които тихо горят. Всичко има своята роля да съхрани спомените на хилядолетия, да пази вярата и да предава усещането за нещо по-голямо, нещо, което надхвърля времето и пространството. Именно това прави манастира толкова специален и загадъчен. Място, където историята, мистерия и духовност се срещат по начин, който може да усетиш всяка стъпка, всяко дълбоко вдишване. Родопите – планина, обвита в легенди и тайни, където всяка долина, всеки връх и всяко дере крият своите истории. Векове наред тук са живеели траки, хора, които са оставили своите светилища, свещени места и мистични символи, скрити сред скалите и горите. Казват, че времето тук тече по различен ритъм. Мъглите плавно се плъзгат между върховете и дърветата, сякаш пазят тайни, които човек не бива да разбира, а само да усеща. В Родопите природата говори тихо, но ясно, в шепота на реките, в пеещия вятър и в ехото, което се носи между скалите. Местните вярват, че планината крие особена енергия, която обгръща душата и събужда чувството за нещо древно и велико. Легендите оживяват във всяко кътче. Истории за тракийски жрици, скрити светилища, магически ритуали и песни, които са звучали тук преди хилядолетия. Когато летиш над Родопите с поглед отгоре, усещаш тази магия. Зелените гори, каменните скали и извивките на реките сякаш разкриват пътя към миналото. Всеки дъх тук носи спомените на поколения и шепота на тези, които са се молили, обичали и живеели по тези места. Родопите са повече от планина. Те са свят на мистерия, на вяра и на древни тайни, които чакат да бъдат открити. След като посетихме втория по големина манастир в България, разположен в полите на Родопите, време да се отправим към по-дълбоките и мистични кътчета на тази планина. Следващата ни спирка са чудните мостове, уникални скални арки, които се намират на около час път с кола от манастира. Втората ни спирка за днес са величествените чудни мостове. Тези скални арки, издълбани от природата още преди милиони години, седят тук непокътнати. Според мен това е едно от най-красивите места в България, които съм виждал. Атмосферата е много интересна, тук е много спокойно, близо чуваш също така шумолението на една малка рекичка. Наистина, ако сте в Родопите, това място трябва да бъде една от вашите задължителни спирки. Отделете час-два и се насладете на природата. Чудните мостове, величествени каменни арки, оформени от природата преди милиони години. Те се извисяват сред Родопите като врати между два свята. Един реален и един скрит в легендите. Гледката отгоре е внушителна, но дори отблизо усещането е още по-силно. Всяка скала, всяка цепнатина, сякаш пази спомени от древни времена. Според местните легенди, тези скали са останките от тяло на страшен змей, победен от хората. Историите за него се предават от поколение на поколение, като шепот сред вятъра на реката, които се промъкват през камъните. Дори днес, когато стоиш под арките, усещаш една особена енергия, смесица от величие, тишина и древна магия, която те кара да се замислиш за неща отвъд видимото. Разхождайки се по пътеките около мостовете, забелязваш детайли, които създават усещането за друг свят. Каменните арки са издялани от времето, водата и ерозията,
но формите им са толкова съвършенни, че човек остава с впечатлението, че са създадени с цел. Вятърът чепне между скалите, а водата, която преминава под тях, сякаш носи гласовете на миналото. Това е едно от онези места, където реалността и легендите се преплитат по начин, който можеш да усетиш, но трудно да обясниш с думи. Чудните мостове са не просто природен феномен, те са свидетелство за силата на природата, за времето, което преминава, и за човешката фантазия, която винаги е търсила смисъл и магия в обяснението. Всеки, който се докосне до тях, оставя част от себе си тук и взима със себе си усещането за тайна и величие, което остава дълго след като напуснеш това място. С третата спирка време е да се потопим в атмосферата извън 21 век. Намирам се, приятели, в Широка лъка. Това е селото на гайдарите. Тук, разхождайки се по улиците, имаш чувството наистина, че се върна най-малко 200 години назад. Абсолютно всичко е така, както е било едно време. Наистина тези малките родопски села имат една много интересна атмосфера, точно на българската традиция. Сега е време вече да се разходим и из това приказно родопско село. Широка лъка е едно от най-емблематичните родопски села, запазило своята автентичност и дух през вековете. Разположено в сърцето на Родопите, селото впечатлява с традиционната си архитектура. Къща с широки чердаци, резбовани балкони и дървени покриви, които сякаш излизат направо от страниците на стара книга. Всяка улица тук носи духа на миналото, а малките площадчета и поточета добавят усещането за хармония и спокойствие. Широка лъка е известна и със своите гайди, звуците на родопската музика, които могат да се чуят по време на празници и събирания. Историята на селото е дълга и богата. През вековете Широка лъка е била културен и търговски център на района. Местните училища и църкви съхраняват традиции, а стари къщи с резбовани детайли разказват за майсторството на поколения родопчани. Всяка постройка тук има своята история. Някои къщи са над 200 години и продължават да бъдат дом на семейства, които пазят обичаите и вярванията на предците си. Разхождайки се из селото, усещаш не само красотата, но и живата енергия на хората. Широка лъка е място, където времето сякаш спира, а миналото и настоящето се срещат по начин, който можеш да почувстваш само тук. С всяка стъпка, с всеки дъх, с всяка усмивка на местните хора. Широка лъка е място, където легендите оживяват. Говори се за тайни кътчета и забравени пътеки в околните гори, където преди векове тракийски жреци са извършвали ритуали. Местните все още разказват истории за свещени извори, магически камъни и странни звуци, които носи вятърът и горите, шепота на миналото, който можеш да усетиш, ако си достатъчно търпелив и тих. И не на последно място, Широка лъка е също вратата към природата на Родопите. От тук започват малки пътеки към планинските върхове, поточета, скрити водопади и горски кътчета, където човек може да се изгуби и пак да се намери, да усети магията на планината и да се слее с нея. Тук всичко е свързано – хора, природа, история и легенди, създавайки едно уникално място, което остава в сърцето на всеки посетител. Следващата седмица ще продължим нашето пътешествие из мистичните Родопи. Ще се отправим с джип до връх Вълчи камък, място обвито в легенда за смелост, магия и древни ритуали. Ще усетим силата на планината и ще се потопим в енергията на Родопите, която носи спомени за миналото и шепот на стари тайни. Пригответе се за нови гледки, нови истории и мистерии,
които ще разкрием заедно в следващия епизод.